България продължава да е единствената страна в Европейския съюз, която няма медицински хеликоптер. След множество усилия, първият хеликоптер очакваме да пристигне у нас най-рано в края на тази година. Въпросите са много, като основните са: имали подготвен персонал и изградени специални площадки, където да кацат медицинските хеликоптери. При нас в студиото е командирът на държавният авиационен оператор, генерал-майор Златко Златев. Добро утро, здравейте и честита Баба Марта. Честита Баба Марта, на вас, на вашите зрители. Да започнем с този въпрос. Кога очакваме да получим тези два хеликоптера, които трябва да наемем под наем? Вчера имаше среща в Министерството на транспорта, като идеята е да се обяви обществена поръчка. Знаете, че това е процес, който изисква подготовка около поне две седмици. След обявяването процесите протичат обявяване, избор на комисия, избор на победител и след това е процеса, който следва да бъде изчакан за обжалване. И аз лично се надявам за около 3-4 месеца това да приключи, т.е. след обявяването на поръчката, след около 4 месеца да имаме два вертолета на територията на България. Като идеята е да бъде сключен договор с оператор, който е Хемс оператор. Т.е. не използваме думата лизинг, ние не ги вземаме на лизинг, а се сключва договор, обществена поръчка за избор на оператор. И сега, като изберем този оператор след 4-5 месеца, както вие казвате, ще дойде хеликоптер с обучен персонал, с техни пилоти, техни медицински сестри, или ние трябва да си набавим персоналът? Оператор идва с техни вертолети, които са сертифицирани за Хемс, и техни екипажи, които също са сертифицирани и подготвени за Хемс пилоти. Медицинският персонал е наша отговорност и затова в Министерството на здравеопазването започна програма за подготовка именно на медицински персонал. За колко време ги наемаме? Идеята е да се наемат за 2 плюс 1 година, като точно това е, че ще се получи едно застъпване, след като се изключи договор между Министерството на здравеопазването и фирма Леонардо за Августа 109 трекер, които ще започнат да идват евентуално декември или януари следващата година. Това да уточним за нашите зрители, са поръчката за онези 6 хеликоптера, които трябва да дойдат. Да, това е поръчка по съгласно плана за възстановяване и устойчивост, което няма нищо общо с наемане на оператор. Но по този начин максимално бързо ще бъде покрита територията на страната, защото знаете, че с два вертолета не можем да хванем златния час в никакъв случай, но това ще бъде един по-скоро пилотен проект. И вземайки тези вертолети и сключване договор с оператор, ние ще имаме много голяма полза, тъй като ще вземем, да кажем, тяхното ноу-хау, техният опит, техните документи, които след това много лесно ще можем да ги въведем в държавния авиационен оператор и за нас лично, и за нашите пилоти, и за нашите колеги ще бъде много по-лесно. Господин Златев, сега въпросът е, в крайна сметка, хванали сме посоката да получим тези хеликоптери, но имаме ли всичко останало тук в България? Готово ли? Бази, където да бъдат тези хеликоптери, площадки, където да кацат тези хеликоптери, защото май болниците нямат сами изградени такива площадки. Този хеликоптер само ще си лети във въздуха и няма къде да кацане. Да, за голямо съжаление нямаме нито оперативни бази, като оперативните бази са там, където ще бъдат ситуирани вертолетите с екипажите, а същевременно в същия период, успоредно с това, трябва да се изграждат и площадки в болниците в различни градове на страната. Като по принцип логиката е един вертолет да е за 1 милион население. Тоест София, примерно, трябва да са около 2 вертолета. Болниците, ето сега от тук, като приключим предаването при вас, имаме задача от министър на здравеопазването да посетиме болниците в Плоди, в Ямбол и Бургас, тъй като той е определил едни места, но ние трябва да проверим пък от пилотска гледна точка дали те са подходящи. Защото площадката трябва да бъде близко до спешно отделение. А същевременно там не винаги има подходящо място за кацане. И там вече трябва да се вземе решение дали ще е на земята, дали ще е вдигната от земята. Има опции да се на няколко метра на 20-30 метра над земята метална конструкция може да се изгради, а същевременно може или на покрива на болницата. Това искахме да ви попитаме, дали вече е направен анализ, някакво изследване, проучване за това, кои места биха били подходящи, има ли такива вече, които имаме ясни места, на къде площадки, които вече е ясно, че могат да кацат там хеликоптерите.
Да, до момента има на три места. Кои са те? В София са две, болница Света Ана и правителствена болница в Варна Света Марина, която е перфектна, много хубава площадка. В Плевенската окръжна болница има подходящо място, което ще бъде, може би, близките месеци обработено и направена площадка за кацане. И тепърва ще гледаме другите места. Другата седмица трябва да отидем до Русенската болница. Така че целта е всички окръжни болници и университетски, разбира се, да бъдат включени в тази система. Тоест трябва да има спешно отделение, което да приеме пациентите. А има ли самото място, което е необходимо за да се изгради тази площадка? Защото в крайна сметка давам примера с болница Пирогов, примерно. Ако там трябва да се изгради една площадка, която да е примерно 30 на 40 метра, няма място, трябва да се отчуждава територия, с общината ли да се работи? Ами, да, вчера предоставих на Министерството на здравеопазването една много интересна концепция от един мой колега от Airban. Airban беше оператор, който преди години беше работил точно по подобие на ХЕМС. И много интересен проект, който е над, както е Пирогов, булевар Тотлебен и Пенчо Славейков. Над Славейков има така издигнато място на нивото на третия етаж на болницата, където е бил проект да се направи тази площадка и с мост да се свържи към спешното отделение. Тоест има опции, които може би трябва действително с Софийска община да бъдат обсъдени. Но първо трябва да направим ние предложение, да обследваме територията за хорите за кацане, естествено, и след това да се мири на този вариант. Но опция има, според мен. И Пирогов е изключително важна. Много важно да кажем за нашите зрители, кой всъщност ще решава дали хеликоптер трябва да отиде за подаден сигнал или не, или не е необходимо, или трябва да се изпрати просто линейка. Да, това наистина е много важен въпрос, защото часа на един вертолет е много по-скъп, отколкото часа на наземна линейка и реномобил, без значение. Идеята е да се създаде един координационен център, който да получава сигнал от спешна помощ, от телефон 112, извинявам се, и този координационен център да вземе решение, кое е най-целесообразно. Дали вертолет да се изпрати или линейка, наземна линейка. И някой път наистина може да е по-скъпо, но пък да е по-ценно и по-полезно да се изпрати вертолет, вместо да се чака път, да се достави болния или потърпевшия да, с линейка. Да, сериозен случай. Да, сериозни случаи. Да, може да са няколко потърпевши, но с вертолет да се стигне бързо, да се прецени кой е най... да се окаже помощ на всички, да се прецени кой е най-тежко пострадал, за да бъде максимално бързо и удобно закаран до болница. Доколкото знам, сега предвиждате да започне обучение за персонал в такъв специален център, който да бъде свързващото звено с 112. Нали така? Вчера този брифинг Здравното министерство. Да, това е идеята на Министерството на здравеопазването. В интерес на истината, това е от техния план. Ние сме транспортното средство, вертолетите. Ние трябва да започнем подготовка на пилоти и на техници. Като за да започне това нещо, естествено, трябва да бъде приет държавен бюджет, за да се финансира. Иначе сме го заложили като финансови параметри. Така че след като се приеме, надявам се, след следващите избори да имаме приет закон за бюджета и това да бъде финансирано. Имаме ли достатъчно желаещи, които да станат пилоти, да се включат, както вие казахте, като техници? Има, даже започна да получавам обаждания последните дни от бивши колеги, които така имат интерес, имат и опит. При тях по-бързо ще стане приучването, тъй като с ГДГВА работим съвместно за изграждане на този мост, който да бъде по-бързо да се приключи този процес в рамките на може би 10 месеца да приключим след започването, да се премине теоретично обучение, изпити в ГДГВА и практично полети. На тях ще са им необходими 20 на часа полети, което просто много кратки срокове ще бъде взет необходимия бревет и лиценз. Някой от ХЕМС ще дойде да ни обучава и казвате тези полети 20 часа. Това означава, че наравно декември могат да започнат тези полети, не, ако дойде само хеликоптер. Да, ето пак се връщаме към в началото. Двата вертолета, които ще бъдат сключени с оператор, те са с техни екипажи и след сключване на договор те ще могат да започнат да оперират.
Нашия първи вертолет, казвам го нашия вече след сключване на договор, естествено, закупения, ние за него имаме екипажи подготвени. За втория вертолет, който ще дойде до година, юни месец, също ще имаме екипажи подготвени. Но вече става въпрос за третия и четвъртия, там трябва да започне сега подготовка, за да има пилоти, които да летят с тях. Така че това е идеята. Дори след 10 месеца или 12 месеца те да вземат необходимия бревет, ние постепенно ще се обучим хората. Каква е възможността и по-скоро каква е съвместимостта на един хеликоптер? Колко пациенти може да превозва? Да, тези вертолети са около 3 тона максимално тегло и има място за една носилка, медицинско оборудване и двама души персонал, т.е. един, така да кажем, критично болен. С двама души лекар и сестра на този етап се спира Министерството на здравеопазването. Тоест, ако има двама тежко ранени, какво ще се окаже, че ще трябва да се изпраща втори курс на хеликоптера? Ами, да, най-вероятно, да, може. Аз предполагам, че системата ще работи така. Изпраща се вертолет, също така или не, ако е по-голямо, естествено, необходимостта от повече пострадали да бъдат транспортирани. Вертолетът взема най-спешния, кара го до съответното лечебно заведение, което може да излети от София, но да го закара в Пловдив, ако Пловдив е по-близко. Това е преценка на медицинския екип. И ако в Пловдив има площадка, все пак. И ако има площадка, която ще гледаме днес. В същото време пристигат една или две линейки. По пътя може да пристигне вертолет, ако е излетял от София, необходимо от Пловдив. Така че може, зависимост от катастрофата, ако е примерно автобус, няма как с един вертолет да се окаже помощ на всички хора. Но поне ще има медицински екип, който ще започне подготовка или транжиране, както мисля, че е медицинския термин, да се подготвят постепенно пациентите и да се транспортират най-спешните случаи. Но нещо много важно казвате вие, че тези хеликоптери могат да летят само през деня. Вечер няма да могат. Защо? Да. Първо, полетите нощем, визуални, в България няма още необходимата документация. Полета за Хемс е визуален. Той не е инструментален. Какво ще рече визуален? Няма в РВД необходимите данни? Или не. Визуален означава, че има пряк достъп. Пилотът вижда земята. Тоест всичко е визуално, за да може да стигне да касне. Ако е инструментален, може да се каца на летище или на оборудвана площадка с необходимите средства, наземни средства. Но там, където се случи, или в магистрала, или в планина, където няма средства, пилота трябва да има визуален контакт с земята. Просто няма знае къде да стигне, ако е тъмно вечерта. Той няма да го открие, няма да го намери. И затова първоначално нашата идея е да започнем денем. На по-късен етап, може би поне една от оперативните бази ще функционира 24 часа. Аз давам за пример Германия. Германия има само една база, която работи денонощно. Всички други са през деня. Това е практиката. Нощем, за да се мине, на това нещо трябва да се ползва прибори за нощно виждане. Вертолета да е оборудван с фар. Между другото, нашите августи ще имат такъв фар. И по-скоро опасното е да не стане обратен ефект. Ако допустим катастрофа и вместо да спасяваме, да загубиме пилоти, медицински екип, дори и пациенти, по-скоро ще се получи обратен ефект, колкото на този етап, да. Генерал Златев, как са разпределени във времето получаването на тези 6 хеликоптера, които ние трябва да закупим и които вече казахме, че там имаме подписан договор с една италианска компания Леонардо? С Леонардо е подписан само протокола, договорът все още не е подписан, но процес на подписване. Като първият вертолет трябва да бъде приет до 15 декември тази година. Приет какво означава? Приет да бъде подписан и облетян съвместно от нашия екипаж и от италиански екипаж. Днес ще бъде в България на 15 декември. То приемането ще бъде в Италия. В Италия. След това има един месец период, до който той може да бъде, трябва да бъде предоставен до България. Тоест, ако се абстрахираме от коледните новогодишни празници, ако има свободно време и хубави така, метеорологични условия, може да прилети до края на годината, да се надяваме, че ще е така. Но максималният срок е 15 януари, когато ще бъде първия вертолет. 15 януари. Това е максималният срок. Но да кажем декември, следва да бъде прият. Да стане вече наш. Следващия вертолет трябва да дойде юни 2024 година и 25-та и 26-та по два вертолета на година. Тоест, края на 26-та ние трябва да имаме подготвени 36 пилота, 14 техника и 6 вертолета.
и да сме подготвили оперативните бази и площадки в болниците. Как виждате вие нещата, ще успеем ли да се справим с толкова много задачи? Персонал, бази, площадки? Аз мисля, че ще успеем, защото в момента има създадена работна група, която е заповядана от премиера. И в тази работна група има включени представители, заместник министри на Министерство на отбраната, на вътрешните работи, на транспорт, на здравеопазването, на регионално развитие и на финанси. Тоест, държавата се е заела изключително сериозно и аз мисля, че тази инерция не трябва да бъде изпускана. И сега е момента, когато това начинание трябва да го финализираме. Аз лично съм оптимист и мисля, че ще го направим това нещо. Казвате да го финализираме. Има ли някакви връзки с парламента, с 49-то народно събрание, някакви законопроекти, които трябва да бъдат гласувани в спешен порядък? На този етап не, с изключение споменах за бюджета. Това е изключително важно, за да можем да започнем подготовка на пилоти. Те са финансирани оттам, на техници също, така че задължително да стане това. Тоест не виждате никакви пречки да си изпълним този план, който имаме в момента за получаването на тези 6 хеликоптера? Това е идеята. Цялата държава в момента се е захванала изключително сериозно с този проблем. Да не кажа, че е приоритетен, защото е много приоритетен, но един от най-приоритетните в момента – ХЕМС. Може би и на финала на нашия разговор, вчера министър Демерджиев каза нещо много интересно за тези бази, че трябва да са 5, доколкото знам. Ние имаме 2 в Долна Митрополия и Враждебна, нали така? Другите 3, къде ще се има ли яснота, можем да кажем? Да, съгласно плана за възстановяване и устойчивост, пак да уточним, бройката на вертолетите е 6 плюс 2, т.е. с опция да се закупят още 2, да станат 8, като хубавото е, че цената на тези 2 вертолета допълнителни ще бъде на цената на тези 6. Т.е. няма да има скопяване. Знаете, инфлацията всяка година колко расте. Съгласно този план за възстановяване и устойчивост има определени 5 места. Това са София, Пловдив, Ямбул, Варна и Плевен. Ние на този етап ще започнем с най-вероятно с Плевен и София, тъй като там имаме инфраструктура за оперативна база. Като в Долна Митрополия базата най-вероятно ще бъде във военно-въздушното училище. Там има изграден перфектен хангар. Има място за почивка на екипажите, които ще дежурят в цялата дневна част. През лятото знаете, че тя е 16 часа, не като зимата 8. Освен това, там са бъдещи пилоти, техници, курсанти, които се обучават. Мисля, че и за тях ще има и мотивиращ ефект също, така че ползите са много повече. Ще бъде изградена болница в болницата площадка близки няколко месеца, така че Плевен ще се окаже наистина много добро място. И другото място, София. На този етап в гранична полиция имат тяхното звено за въздушно наблюдение, които експлоатират за късмет същите вертолети Августа 109. Може би там ще бъде ситуиран вертолета първоначално. Говорим за вертолетите, които ще бъдат включени с оператор. Същевременно ще започне изграждане на оперативни бази с финансови средства от плана за възстановяване и устойчивост. Те са планирани там. Но за да започне да се използват тези средства, трябва да бъде подписан договор. Т.е. след като се подпише договор с Леонардо, ще започнем да изграждаме и оперативните бази. В София може би ще бъде ситуирана в района на нашия държавен авиационен оператор. В Ямбол може би в района на летище Безмер. Там има инфраструктура, просто трябва да се изгради такава база. И в авиобаза Чайка, там имаме също разбиране с Министерството на отбраната. Така, да, че много работа ви чака, за да можем да имаме тези така важни хеликоптери. Благодаря ви много за това участие. Благодаря ви.